Здравейте, вие сте с предаването. Здравейте, отново ние пак сме тук, предаването пак и това е положението. И сега ще задам на Сашо един въпрос, на който аз не знам отговора, но той ще ми го разясни на мен и на вас. Закона за хазарта. Какво точно представлява този закон и според теб защо го измислиха? Този закон е първата стъпка в така официална навлизане в на акта. Акта беше закон, който в щатите го измислиха, който ограничава интернет. Това нещо, според мен, е един вид навлизане на този закон при нас. Значи, ограничи се официално от вчера, мисля, че беше. Повече вчера. 21 мисля, че 21 юни. И вече официално се ограничи достъпа до 22 сайтове за интернет залагания. Се говори, че в близките дни ще ограничат още около 20 сайта. Защо ограничават? Значи тези сайтове повечето са регистрирани в страна от Европейския съюз, в Малта, където няма данъци за хазарта. Хазарта не се облага от данъци. Нормално всичките такива сайтове ще са регистрирани там. И този закон обаче ограничава доста избора къде хората ще залагат. Сега в момента няма къде, освен монопола, който всички знаем в офлайн залаганията, но в момента няма официален сайт, който има лиценз за България. И защо е така? Защото още по времето на миналото правителство се измисли този закон, обаче така после почнаха протестите и така и не влезна в сила от тяхно време този закон. И сега с това правителство много набързо така го въведаха този закон, което беше много изненадващо. Не знам кой толкова ще спечели от това нещо. Според мен всички ще загубим от това нещо. Мислиш, че има ли лицензиран сайт за залагане в България? В момента няма, защото... Нито един? Не, защото документите за подаване на лиценз още Комисията по хазарта не е изготвила как точно ще се подаде искането за лиценз. Тоест за първи път държавата не си е свършила работата. Демек се забранява се нещо, без да има първо, че няма причина и второ, че няма начин как в момента сайт да вземе лиценз в България, защото просто от наша страна не сме определили какви ще са изискванията за този лиценз. Тоест по-просто казвам, аз искам да отида да си взема лиценз за хазарт, обаче те ми казват, да, ама ние не знаем какво трябва да попълниш. Точно така, да. И съответно параграф 22. Два от най-големите сайтове за залагания по света са подали още доста отдавна, сигурно още по времето на ГЕРБ, са подали за този лиценз, но тогава чакат вече сигурно една година, за да стане ясно какви точно документи се изискват за този лиценз. И се получава доста смешна ситуация, където нещо е забранено без да има алтернатива. Как да има лиценз. И това въвежда един монопол, който е доста страшен, защото щом това може да се направи толкова бързо, значи много лесно може да се ограничи до сайтове на друга тематика. И това вече става интернет цензура, което ще е най-страшното нещо, което може да се случи на която и да е държава. Защото интернет е единственото място, където сега има така информация на всякаква тематика и то независима информация, където може да се черпи. Да, затова по-добре ние се намотиме, за да ни забранят и нас. Да. И от тук не вярвам да го забранят, така че може да си говорим.